И ето ни във втората част на FIFA 16 Челси срещу Реал Мадрид. Кейлор Навас към Марсело, Кристиано Роналдо, Модрич на Радамел Фалкао, Диего Коста към Роналдо, Бензема, Серхио Рамос, Педро се сгради, Кристиано Роналдо също се сгради, Карим Бензема, Аспиликуета, Сеск Фабрегас, не стана паса, Сеск Фабрегас към Фалкао. Внимание, Матич към Диего Коста. Диего Коста, десния крак, пропуск на Диего Коста. Има корнер, не знам защо има корнер. Пак нещо ми се е бъгнал сигурно. Фалкао, Фалкао не успява. Сега Фалкао пак, пропуск на Радамел Фалкао. Челси имат 7 шута, Реал Мадрид 1 и от Челси тези 7 шута Челси са вкарали 2, Реал Мадрид 1, специално от Тибо Куртуа, от Ханс Родригес. Джон Тери ще подаде напред към Фалкао. Диего Коста иска да подаде в наказателното поле. Дали някой ще влезе въобще и никой не влиза. Нямаше да го обградихаме. Нямаше как